Здравейте, че днес ще ви покажа едно реплейче как станах първи с Mavis Y, без DPS герои, може да видите, ако съм използвал. Като цяло, винаги както имате в ротацията Mavis или Y, винаги може да стигне първо място. И както видите, започвам с Mavis. Обирам картофите. Така. Вземам. Като цяло в началото, като вземете Mavis, просто събирайте работите, нищо повече. Тук взех там героя да може да ми предпазват героя без хелт. Влезнах Mavis. Така. Виждам, че пак сте изникнали нови картофи, ги взимам. Като направихме стори Ел Примо плюс. Така. По принцип, ако почвате с Грек или Mavis, е добре да убирате в началото всичко, да може да изчакате да пораснат пак и пак да ги вземете съответно. И ако имате танк, взимайте танк. Дали ще е Нита, дали ще е Ел Примо, ги взимате зад пред тях, да може да предпазват. Както в момента. И тук просто обикаля едно пресъбираме картофите и дървата. Тук взехме хубаво за спид. Така. Обираме тук нещо специално. Взехме Нита за още хелт. И сега малко по-нататък ще видите как героите ми нямат демидж, обаче имат хелт. И като имат хелт, съответно трудно се убиват. Затова ще видите с малко как убивам склад. Убираме нещата. И пак може да видите, не бият много демидж, обаче имат много живот. Ето направихме фуджен на Нита. Така, убираме тук, нещо специално. Тук ги съм почти склада, обаче той се маха. Като вижда, че губи. Така виждам, че са съживили картофите и глибиран пак. Сега точно стих да ви кажа, че кулдауна на картофите е 15 секунди. Чакайте 15 секунди, пак порастват. Дървата не съм сигурен още колко е, ама на картофите е 15 секунди. Ето тук този както ще го внесам, но той вижда, че го изнесам и бяга. Сега виждам, че този няма много живот, отивам да го убивам. Карай, че няма много джемове, и го убивам. И това е като цяло добрата. Ето видите боя с 20 джема. И играта наистина реално не е толкова трудна, колкото всички си мислят, че много е важна ротацията, която имате. Да се възползвате от ротацията, която имате. Реално. Да, искам само да покажа този реплей, да ви обясня някои работи. Това е като цяло. Чао, момчета.